прави от магазини, вместо да си ги заплати, се е върнал и го обявил в посока на бежанския лагер. Собственикът на магазина веднага подава сигнал към органите на реда, а три момчета, сред които и синът на собственика, тръгнали да се задейства. След като го настигнали, бежанецът се опитал да убие българите. Гражданин с хуманитарен статут посещава магазин, в който си поръчват 3 кутии цигари, взема цигарите, побягва от магазина, собственика на магазина и продавача там, който е работника, подава сигнал на 112 и с няколко човека тръгват да гонят лицето. Настигат го до входа на лагера, в същото време в момента той ми бил извадил нож, бръкна ми извадил нож, в проявата на служителите на МВР, хвърля оръжието и връщат цигарите на собственика на магазина. След завръщането лицето е доведено в РТУ Хармони, задържано за полицейска мярка за 20 установена на самоличността, коя е с инициали ПХ на 18 години, афганистански гражданин. След задържането му за 56 часа е освободен. Образована е полицейска преписка, въпреки че няма жалба от собственика на магазина, тъй като му е възстановена там щетата от тези цигари. Въпреки всичко сме образували полицейска преписка, работи се по случая. Преписката ще бъде включена в законовия срок и ще бъде докладвана в прокуратура Хармони за произнасяне по компетентност. Престъпленията, които извършват бежанците в Хармони, са се превърнали в тяхна практика. 4 обитатели на бежанския лагер ограбили заведение, макар че имат достатъчно доходи, които получават. Престъпленията не са единични случаи. Преди няколко месеца афганистанци заплаха 19 годишни учени. И случаи има в съдебно производство. Факт е, че българските граждани в Хармони не живеят спокойно, особено след като обитателите на бежанския лагер в Хармони ясно показват, че не се притесняват да извършват престъпления всеки ден. Но това се превърнало в ежедневие за хората там. Улиците на града могат да се видят не толкова българи, колкото бежанци, които по никакъв начин не могат да бъдат определени като такива. Свободният живот в България, който водят с завишените доходи, които получават, са ги накарали да си повярват, че едва ли не те са главното местно население, а българите са малцинството. А своеволията, които си позволяват, са недопустими и абсурдни за жителите. Продължаваме. Полицията свързани с нелегалните пришелци, които идват в България. Министерството на вътрешните работи е обявило обществена поръчка за закупуване на перални и телевизори в размер на 64 500 лева. Уредите ще бъдат в услуга на бежанците в бежанския лагер в град Елхово. Ще ги потроши. МВР обяви недостиг в бюджета си за 2015 година и е готово да уволнява свои служители. Липсата на средства в силовото министерство обаче явно не пречи на ръководството му да взима нелепи решения. Едно от тях е, че се обявява обществена поръчка за нуждите на бежанския лагер в град Елхово. Предстои закупуването на перални, телевизори и сателитни приемници на обща стойност 64 500 лева. Според общински координатор на политическа партия АТАКА в Елхово, Гергана Йовчева, в лагера в момента има над 300 души, които обаче са осигурени повече от идеално към техника и отпуснатите средства за удобство на бежанците са истинска гавра на фона на мизерстващия български народ. Госпожа Йовчева извежда информация, че Министерството на вътрешните работи отпуска 64 500 лева за закупуване на телевизори, перални и сателитни приемници за дома за бежанците в град Елхово. Как ще коментирате вие тази информация и какви са условията в този бежански център? В този бежански център условията за живеене са изключително добри. Не знам защо ги отпущат тези средства, тъй като към момента, доколкото зная, постоянно имат топлина, имат храна, специално готвят. Въпросът е, че тези хора не пускат нищо, чупят, слушат и не пазят нищо. Така че ако не се дадат тези неща, не знае колко ще бъдат запазени. Как ще коментирате факта, че се отпускат пари за тези неща на фона на мизерстващия български народ? Просто жалко за българският народ, че наистина са ни в мизерия и без заплати. И вместо тези пари да се употребят за някаква по-добра кауза прямо България или дори да приемем това, че техниката, с която пътуват граничарите към границата, е застрашена, пара, може там да се подмисли или да се направи ограда стабилна на самата граница. Парите отиват, мисля, че това не трябва. В момента пълен ли е този бежански център и колко е капацитета му? Ами
Те около 300 човека почти всеки ден е пълен, дори препълнен, защото, доколкото разбрах, и вчера са влезли 150 днес, пак 150 човека реално влизат, няма спиране, така че просто винаги е препълнен. Припомняме, че бюджет 2015 година предвиди близо 70 милиона лева по-малко за Министерството на вътрешните работи в сравнение с миналата година. Факт, който обаче явно не пречи на управляващите да загърбят интересите на сигурността на родината ни за сметка на удобството на бежанците. Освен за бежанци се оказва, че правителството в България дава пари и за малцинствата. Американската илюзия за по-голяма толерантност към циганите отново се поправи в Бургас. Този път чрез проект имат за цел да научат цигани как да защитават правата си, ако бъдат или се почувстват дискриминирани. За 2 месеца ще бъдат изхарчени близо 4000 лева. Америка отново мисли за българските цигани чрез пореден проект как да ги интегрираме и как да ги научим да се защитават правата. Чрез поклоннически организации като СИГА и Сдружение Вселена не се подсъмиха и събраха парите от Америка, за да реализират този така наречен толерантен проект, който има за цел да ограничи расизма и ксенофобията. Има много крайни изказвания и тези дейности, които са ще използваме жилите библиотеки, са точно за това да се срещнат хора от различни групи и да могат да разговарят и да погледнат в света на другия. Затова и крайната кампания, която ще направим на 14 февруари, отново тук в Младежкия дом, с един голям концерт с всички доброволци, които са участвали в различните кампании. По проектите се казва "Погледни в сърцето ми", ще бъде под този наслов. Любопитен факт е, че американските средства се изсипват в 3 града, с кметове на ГЕРБ, Бургас, Поморие и Българово. В рамките на 2 месеца представителите на НПО-тата на тези 3 населени места ще лапнат 4000 лева за среща на циганите с българи под формата на беседи. Българо-американската дружба на лидера на партията Бойко Борисов с Барак Обама личи от километри и тя дава резултат в герберските общини най-вече. На презентацията на проекта впечатление направи един от участниците, съпругата на кмета на Българово, Весела Йорданова, която се оказа председател на Сдружение Вселена, една от организациите, която ще прибира парите. Явно ГЕРБ тотално е забравил за злините на Америка, които са нанесли в миналото на българския народ, и единствено партия Атака и тази, която ги припомня на хората. Примери много. Даваме само един. Бомбардировките на София, за които американците още не са се извинили, но за сметка на това са направили паметник на американските летци, терористи, свалени от българските герои. Те не са милитари. Това е от регионалното студио в Бургас. Адресът на регионалното студио е улица Морска, номер 33. На този адрес може да сигнализирате за нередности или корупционни схеми. Може да направите на телефона на редакцията 056 82 00 04. Приятно 800.